де така, бесед нам сълза през рамо, без последен поглед за раздяла. Ти нали знаеш, че боли и че всичко свършва, но не така, не така. Любовта е си безкрайно жертващо свято и остава тя в нас за винаги. Любовта и времето не спират и добри. Само ние с тебе вече ще сме други. Де така, да се днасъл за през рамо, зная, че е време за раздяла. Но нека тя бъде както обичта, силна и горчива. Вече ще сме други. Нали? Тъй като ти не можеш да видиш плаката, който е срещу нас, там пише Вики, ти се върна в живота чрез песента "Ние сме с теб". Вики, имаше притеснение, което беше очевидно. Ще ти кажа защо го разбрах. Защото направи един кикс на место, където в репетициите не се е случвало. Първо, второ, пресъхнало оста най-вероятно вследствие на притеснението. И следствие на тези две неща, пък няколко понижавания, които не бяха приятни. Тони, аз като се притеснявам, правя ли киксове, бе? Ти си човека кикс. Обаче си моето малко кихче. Да. Аз според мен си пълен тапак и това няма никаква връзка с притеснението. Да. Продължавам. Казах ти някои неща, които всъщност мога да ти кажа и как могат да бъдат избегнати, но това за ефира е глупаво. Тоест, дрънни 50 грама и с нещата се оправят с притеснението. Аз съм дрънал повече. А ти на не ли не. Разбира се, това е в един друг кръг. Аз ще ти обясня наистина какво можеш да направиш, но това наистина не е за ефира. По посока на това какво да дрънне, много можеш да ги кажеш. Така ли? Да. Айде следващия, защото не, ще продължи. Аз не съм свършил. Не, моля те. Не, ще говоря до края на вечерта. Така съм решил. Но показва много хубава стабилност във втората част на песента. Това искам да кажа. И много искреност, което пролича от изпълнението ти. Браво! Ако Дони и Шерпо всичко да продължаваме, или имате и вие? Не, искам да кажа ни вид. Не! Не! Добре, добре. Аз искам само да кажа, че тя изпя песента с много чувство, което беше очевадно. И това, което също така е много очевадно при Вики, е, че тя след всеки следващ концерт става много по-добра. Значи има много така израстване в нея като човек на сцената. Поздравления, Вики! Фънки, ти си толкова огромен, че ти си единствения човек, който тя вижда, така че казвай. Да. Няма как. Абе, това човешка коса ли е, което ти виси там, бе, Вики, децата закичили? Това ли? Да. Не знам, не. Прилича на скалп. Не, това е някакво екзотично перце. Искам най-чисто сърдечно да ти кажа, че аз съм... Хубаво е, не го слушай. Безкрайно щастлив.
Сигурен съм, че в момента и баща ти те гледа. Няма да крия, че той е много близък мой приятел, с който сме свирили заедно преди години. И съм безкрайно щастлив от това как представи песента на ФСБ тая вечер. Благодаря ти. Много благодаря.